Хелоу, как сте? Как си прекарвате по време на карантината? Аз се събрах между другото с УНИЦЕФ, разбира се, дистанционно, защото спазваме всички наредби и искаме да ви разкажем какво е яко и кое не е яко да се прави през карантината. Не е окей да не си миете ръцете, независимо от това, че сте си вкъщи. Световната здравна организация каза, че 20 секунди е добре да се мият ръцете. Как да го определите това? Вместо да използвате таймер, че може да се използват две песнички, едната е Happy Birthday, да изпеете два пъти. Аз лично доста често си я пея. По два пъти мия си ръцете много добре, а не просто така отгоре, за да отбия номера. Между пръстите, долната част на китките, горната част, търкам много добре и си пея на различни хора Happy Birthday. Също така може да изпеете два пъти песничката на азбуката A, B, C, D, F, G. И също това ще ви помогне, за да си измиете ръцете за даденото време, което са казали. От ръцете минаваме към лицето и не е окей да си пипаме лицето, защото всякакви вируси, които са ни по ръцете, пипате си устата, носа, очите, нещо, веднага вируса влиза във вас. По принцип не е хубаво лице да се пипа, когато има грипни епидемии и не е само като цяло не е хубаво, но сега, особено в положението, в което се намираме, изобщо не си пипайте лицето. Също така не е окей да не си почистваме телефона с някакви кърпички за монитори, поради причината, че това е едно от най-мръсните неща, които притежаваме, защото го слагаме навсякъде, държим го с мръсни ръце, когато говорим по телефона, дори си го залепваме на лицето, така че аз винаги в себе си имам една малка кърпичка за монитор или за очила, която се държа в джоба, за да може да си почиста телефона, ако е бил, например, на някаква маса или някъде, и след това говоря по телефона. Разбира се, моля ви, правете и вие това, за да не се разболеете. Друго нещо, което е много важно, не е окей да излизате навънка, не го казвам с лошо, просто не е окей да излизате, освен ако нямате някаква много спешна работа, не е време за купонясване, не е време за виждане с приятели. Убеден съм, че скоро ще можете да излезнете отново с приятелици. Просто сега си стоите вкъщи и не пренебрегвайте ситуацията. И не е за това, че когато вие излезнете навън ще се разболеете или ще се заразите, а е това, че ще заразите много останали хора. И трябва да помислим за докторите, които в момента работят денонощно, за да помагат на хора, които са се заразили и вече няма как да приемат още пациенти. Както сигурно знаете, COVID-19 е пандемия, а не епидемия. Разликата е, че пандемията засяга абсолютно целия свят, а пък епидемията засяга само един регион. Понеже всички заедно се борим с това, сега ще ви кажа някои готини неща, които можем да правим. Първото нещо, което е окей да правим, е да пробваме различни неща онлайн, като например да правим различни тренировки, да учим нещо ново чрез курсове, да гледаме различни неща за готвене и да си готвим от вкъщи, защото след това нещата ще станат платени. Окей е също да си правите и дезинфектант в къщи, обаче трябва да внимавате спирта, който използвате, да бъде над 60%, защото коронавируса не умира, ако нещо е под 60%. Окей, и аз го правя наистина доста често, да си комуникирате с ваши приятели, семейство, с когато си искате, по телефона, по видеочат. Много е забавно, защото си измислите някакви игри, които и след това дори може да си ги играете по видеочат. Окей, и да четете книги, които преди сте оставили на стена, защото все не ви остава време. Окей, и да гледате филми. Аз в момента, честно казано, гледам Хари Потър. За първи път го правя, много ми е интересен и наистина доста се забавлявам, докато го гледам. И не на последно място, много-много е окей да се смеете, защото смехът е здраве. Винаги съм го вярвала, винаги се смея. Смейте се на различни неща, на всякакви неща, за смешки за вируса, понеже сега има наистина доста. Смешни видеа си пускайте, забавлявайте се като цяло, защото мисля, че смеха дори може да ни извади от всички лоши ситуации в момента. Чао, целувки от мен и наистина се надявам всички да сте здрави и да си седите вкъщи с семействата си.